мозък. За малко. Как сте? Как сте? Супер! Супер ли сте? Асене, малко е да се каже, че сме супер. Нали? Прекрасно. Значи, Асене, първото нещо искам да споделя, което като стъпах тук на тая скала, първото чувство, което то винаги е най-важното, най-вярното, е разбрах защо орела е толкова горд. Защо? Защото гледа от такава висота. Има такъв, такава ширина на погледа, обхожда всичко. Той се чувства като владетел на всичко. Той, господар, той е не само господар. И съработник се чувства. Просто невероятно е. Да, уникално е. А тук ни е много високо, да ти кажа, нещо уникално. Да. Харесва ли ми мястото? Как е? Доволни ли сте, а? Бисер, ти трябва да дойде. Бисер трябва да дойде, нали? Мастъра, защо не дойде тук? Ти си като една бяла нимфа тук. Ама не, вероятно е роби се. Нали? Кръста. Кръчета обаче е там. Това е едно невероятно място, да срещаме. Като бяла нимфа е. Бяла и добра. Бяла, бяла? Колко да е бяла? Чакайте сега. Може само весело. Хайде. Обърни се, обърни се. Къде? Така. Добре. Хайде, гледай на сам. Добре. Жушка, погледни. Жушка. И да, че се корема на сърбя. Това на среща Рил и там са Емтериуски зера. Това са забулени в момента в обаче. Ай, палатките ли? Хайде, хора! Е, там малко на запад. Хайде! Хайде, там на поляната. Сурюк по пътечко.